Здравейте, приятели! Правя това видео, за да мога да говоря за добро. Наближават празниците, но понякога трябва да се замислим, трябва ли по празниците само да бъдем хора. Сега ще ви кажа, аз и моите колеги и страшно много наши приятели, познати хора с главно Ч, които създадаха тази кауза възможна. Ще ви покажа какво ще дарим утре на Малко Търново, хората, които се нуждаят. Ограничено е количеството, само 10 ще бъдат бройките, но с добри хора ще продължим да правим добро. Също така ще посетим и център за хора с специални потребности. Там има и прекрасни хора, които ще получат скромен подарък от всички добри хора, които се включиха в тази кауза. А сега заедно ще разгледаме продуктите, които ще раздадем. Включили сме вътре изключително най-необходимото, което трябва за максимално, за едно домакинско. Имаме боб, леща, ориз, захар, брашно, сол, малко зеленчуци, картофи, подправки, сокчета и малко перилни препарати, плюс шампуан и паста за зъби. Има вътре пастички, една картичка, като отворят да се усмихнат, да могат да погледнат света от друг ъгъл. И съответно за дома, за центъра с специални потребности сме подготвили по един скромен подарък, защото те са хора, които биха се зарадвали, деца, които биха се зарадвали на нещо прекрасно. Вътре има играчка, картичка с пожелания и пастичка, така да подсладат предстоящите празници. Също така ще добавим още няколко неща и утре, в петък, датата е 5 декември, ще бъдем в Малко Търново. Аз ви благодаря, че се включихте в нашата кауза. Вие не забравяйте да ни последвате и съответно, ако желаете и ви да се включите. Прекрасен и усмихнат ден на всички!